Здравейте, аз съм Шарох и с мен е Деянчо. Ей, здравейте. И днес ще направим предизвикателството. Съм не съм с вашите деки въпроси от Инстаграм. Точно така. И нека започваме с твой въпрос. Да, ти си го. Аре, чай, забравих нещо. Може спорта от 3-10% стъпка в Озонге. С промокод Пакта и Пакта Тек. Неговите линкове долу писанието да го подкрепят на него, както знаете как се същата байба. Ако чуя дали той е по-висок от мен, това е долна лъжа. Не. А молят се. Добре, нека продължим напред. Давай. Първо си ти. Съм не съм. Срали ли сме в кофа? Не. Да или не? Не. Как така не? Не съм. Аз съм малко в кофа. Не се шегувам. А че имам там лок? Значи бях на село при прабаба ми, прадядо ми, Бог да ми прости. Едно време имаше външна туалет, само че баща ми беше тази външна туалет, на мен много ми се акаше. И трябваше едно такова напълване, едно такова, такова, и аз се някакво, ей, това е едно такова. А после... Бабо! Не знам, сега го набавам. Бях едно такова, бабо! Бабо! И тя ми казвам, да, яй! И аз казвам, бабо, много ми се ака! Аз бях на 9, някакво сеща се. И някакво, тя ми дава и ми казвам, дай си тази кофе! Аз казвам, бабо, как ме една кофе жанка, аз ми тя, айди, давай, какво ще го правим? И така си взяха кофе. Да, историята на Деян Иванов, this is Dean, тежко е положението. Ял докато лакам, това е продължение. Ами не съм ял докато лакам, честно казано. Как така си ял докато лакаш? Идеята е да изпразваш. Ами бях много гладен, обаче ми беше пълен корем. Ама брате, нали идеята е да изпразваш стомаха, не да го пълниш, то така е кръговата на живота, така ще лакаш още повече. Мали... Това е много тежко положение. Случва се. Мой въпрос от моят инстаграм. Съм не съм, чупил ли си нещо докато играеш игри? О да. Клавиатура, мишка и това е май. Аз съм чупил клавиатура, мишка и слушалки на стрим, който стримах преди като стримах игри, защото вече не стримам игри, но преди стримах игри и направих едно много топломиране на Fortnite, брат. И взех, че взех слушалките HyperX, не ефтини слушалки, кои слушалки, ефтини ги взех, разтекол ги наобратно и ги ударих. Аз съм си чупил стол сега. Как стол, бе, брат? Еми, шупил. Гейминг стол? Не. А, добре, ще чеш да бъде много стол. Как чупиш гейминг стол ти, бе? Много е тежко положението. Въпрос от сенцето. Имал ли си някакви идеи за майката на приятел? Дали съм имал идеи за майката на приятел? О, боже, да! Виж са, аз имам много малки приятели с много млади майки. Виж са, аз съм бил детегледач на малко дете на 6. Майка му беше на 28, само това ще ви кажа. 28 годишна жена, вие знаете ли как изглежда? Мръсна жега! Симбат зад камерата отговори как изглежда. Не, мръсна жега. Точно така беше, мръсна жега. Ти, защо си мислил? Той е много културно момче. Това, че си ги мисля, не значи, че ги искам. Просто си ги мисля. Правилно. Момчето знае какво е правилно. Моля ви, никога не желайте чужди майки. Само си мислете за тях. Знаеш колко чужди майки съм желал. Съм не съм се засягал от негативните коментари в YouTube. О, засягал съм се. Всеки се засяга. Колкото и хората да лъжат, мен не ме е без... мен не ми пука за чужди коменти. Е, виж какви жертви правят за твой канал. Не, че няма да го сложа. А, добре. Мен не ме е бе за коментарите. Всеки го казва това. Мен не ми пука за чуждото мнение. Не, всички... Понякога има момент, в който... Не, човек, всички се четем коментарите. Колкото и са много, колкото и са хиляди коментари на нашите видеа, четем ги, защото като имаме свободно време и нямаме какво правим, четем коментарите. Безработни. И да, точно така. И смисъл, че дори ние, хората, които получаваме супер много внимание, нас ни афектира това, защото проблема е, че нали, 90% от времето не ни афектира. Но има един момент, в който се чувстваш сам в 3 часа вечерта, тъпо ти е. И тръгваш да четеш нещо хубаво и има гадни неща. Ама това е проблема, че те не те познават, наистина. Да. И много е кофти, наистина е много кофти. Кушил ли си трева? Не. И аз не съм пушил трева. Никога не. Аз не употребявам наркотици. Хората си мислят, че употребявам наркотици, но не. Това е изцяло за имиджа в интернет. Това отговаряш за днеска. Отговарям за винаги. Браво. Скъса или с дълго коса си харесаш повече? Това е много не съм въпрос, но ти бил ли си дълго коса? Бил съм с около 15 см коса и... С кой ти харесаш повече? Дълго или късо? С дълго см. С дълго? Да. Ами честно казвам, аз се харесвам, аз съм бил сега с дълго коса. Цял живот съм бил с дълго коса, това е първата ми къс коса. И честно казано... Не ти е много къса, ама става. Еми, абе, това си е доста късичко, бе, стига. Може да измериш. Чай, дай ви колко сантиметра, моля се. Колко сантиметра? Я измери. Чакай. Ти чуй да не почнете да намерите и други работи. 3 см. 3 см ми е косата, бе. Честно казано, зависи. Някакси с дълго коса също ми харесва, но с къса изглежда една идея по-нормална. По-млад и по-млад, с 12 години по-млад. Отида в супермаркет. Аз като се запознахме, мислих, че е на поне 26. Аз съм 21, имам голяма радост. Това са 5 години, не съм дърт като Петко. Аз съм на 21 си, Барко. Аз съм на 21
си една пища, ме! Между другото, така си доста по-секси, въртле, и мой приятел... Аз съм... Добре, да гледаш го в очите и го лъжиш! Не те е здраво! Не те е здраво! Приятели, въртле, мой приятел! Мой приятел! Той ни е като много хубаво момче, много, много средства. А на тези косата така с нови както се направи. Дава ли си храна бездомник? О, да. Сърни дрехи и доста други неща. Аз доста от дрехите ми стават дрех винаги. Мисля, дарявам ги, не ги давам директно на бездомни хора. Но веднъж ми смисъл, много често ми се случва не да давам пари. Някой ми помоли за пари, като вира, че е нормално. Мисля, че вира, че не си не си храна, а не за цигари. То си личи, кога си личи, не си, да. И ми се е случило в мола, имаше един пича, който просто помоли да му купи едно меню от българска кухня. И разбира се, че да. Купил нещо от българска кухня, но когато е за ядене. Когато е за храна, винаги е добре. Следващия въпрос е. Няма като секс или хвана, братко. Прекалено много секс въпроси имам, брат. Еми, съм не съм мускал пред гаджето. Какво? Съм не съм мастурбирал пред гаджето. Не съм. Не си мастурбирал пред гаджето си. Аз ти вярвам. А, значи, кога ще ти хода направо? Следващия въпрос от басенството. Да си се занимавал с 5 години по-малко момиче. Не. Чай да го сметна. Не, не. Не. Че само с 3. Беше на 6 години. Не съм се занимавал с момичета по-малко от 18 годишна възраст тази година. Долна лъжа. Тази година. Е, не. Оплет се плажи. Само да кажа, че сме провал. И Деянката на практика е прав. Така е. В смисъл за последните 30 дена, не е естествено. За тази година. Той е в календара си. Знаеш какво? Следващия въпрос. Който е от него отново, защото аз свърших с моите въпроси, защото явно моите фенове спът в 2 часа вечерта. Хора, къде сте бе, сряда? Защо спите? Знам, че утре... Абе, вие сте в грипна ваканция, бе! Къде сте, бе? Абе, ще... Абе, ще... Абе, я муквай там, ще песна, ваше мали, ще умреш 2 пъти утре. Абе, ей! Чш! Ало! Ело, тук си говорим, ей! Абе, сте в видео, това бихто. Стоял ли си в туалетата повече от един час? Не. Не. Честно казвам, мрази да стоя в банята. Ако някой стои в туалетната повече от един час, умрява в войната си. Не, по-скоро отиде на лекар. Не е добре това. Продължаваме с въпроси на нашата момиче. Имаме си 2 гаджета наведнъж. Не. Аз, когато имам момиче, съм супер лоялен към това момиче. Когато нямам момиче обаче, съвсем друго бързо. Не, това не е така. Как така не? В смисъл, аз не съм така. А дори да нямаш гаджет, пак само се назаймаш. Еми да. Е, как така? Не, бе, той искаше да каже, че дори като не се занимава с това. Ти си страшен моралист, бе, брат. Това е брата на Григо, аз ти казвам. Спалили сте на пейка? Да. Да. Да, миналото раз. Всеки се въобожаваш, че българи не спал на пейка. Човек, един път в Бургас не си намерих къде да спя. Нямаше свободни места в нито един хостел, нито един хотел. Бях долу дам някакво 100 лева за една вечер да ходя с пълна разчипано лекло, бе, брат. Една пейка, бе, да е. И отидох в градската градина, там в мостата градина, спах на пейка. Тя си беше екстра момиче. Честно казано, освен си гушах цялата рача, отвътре ми беше камерата и всичко, брат. Заспава ли си? Заспах. Мисля, защо имаш проблеми сега? Ей. Карал ли си кола? Много пиян. Не пия, така че... За съжаление ми се случва да карам пиян и това беше на бала ми. Защото една моя приятелка дойде. Мисъл, имаше шофьор, я докараха си Ферари. Само шофьора си тръгне, нямаше кой да кара колата, аз обаче имах книжка. Но бях подпинал. И тогава ни спряха. Знаете ли какво? Ще направя такова видео в моя канал за тази история с Ферари. Ако искате да гледате, канала ми е долу в описанието. Това е self-promote, защото не е. Но да, ще направя такова видео, защото това е много интересна история, за която дадох 300 лева на Ченге. За да ни пуснем. Съм на ги дадох, аз дадох ми ги всички в колата. А, не, че сте спипани. Да, спипаха ни човек. Какво беше на Бала, брат? 300 лева. Какво са ви фанали с хероин? Не, с Ферари, пияни на копане на Бала. Защото те знаят, че е Бал. И имаме пари. Тежко положението. Е, имам въпроси, да мога повярвам, че имам. Съм не съм свършил върху мивка. Не. Как така не, бе, брат? Какво ти стана, бе, мой? Как така не си свършил? Каква мивка, лад? Да, той е супер някакво точно до височината на пениса ти, смисъл. Е, той е нисък. Е, да. Някаква. Може би на камерата си по-висок от мен, ама... Знаеш какво, аз слез от това. Слез, сериозно. Слез, искам да видят разликата, моля се. Моля се, бе. Една мивка рад. Е, това ако не го сложиш на видеото, направиш. Е, това ни беше тъмна. Добре, нека продължиме с видеото. Последният въпрос от страна на Васенски и последният въпрос от моя страна
И завършваме това видео. Защото все пак и 13 минути, вече това брато ще бъде дефинит. Точно да сложим 4 реклами вътре, за да вземем 50 стотинки. Знаеш как, нали? Да. Не разбрах кога. Как може да се тая. Имал ли си гаджет в детската градина? Първото ми гаджет беше на 17. What? Аз имах гаджет в детската градина, се казваше Никол и с нея се целувахме за детската градина и така. И ме гадаше по коремчето, брат. Играхме на Yu-Gi-Oh, брат. Да, те използвам за мечка. Брат, да, мечка. Така, бях много дебел дете. И брат е така, и си вкарал ръката, е така и ме гади по коремчето. Аз. Що ме гадиш по коремчето, брат? Абе, молят. Аз мога да кажа нещо. Да. Всички ми бяха гаджета в детската градина. Момчета, момчета. Всички, брат. Наре. И, значи, първата ми целувка беше с момче, с език в детската градина, такива. Седиме, гледаме, страхаме се и после идва една... Не, моля се, не снимай. Не, не, не да снимаш. Това са такива задкамерни истории. Задкамерни истории. Трябва да бъдат изказани. Задкамерни истории. Задкамерна история, дами и господа. И последния въпрос от моята... Това цели го прави камера. Абе, само не ми казвай какво да правим. А така. Школко по-добре. Съм не съм се правил идиот, за да впечатля момиче. О, да. Какво да съм се... Да се правиш на идиот, за да впечатлиш момиче. Не, аз обикновено изобщо не си правил усилия да впечатлям момиче. А те просто впечатляват автоматично. Не! То само си става. Браво. Е, мои хора, това беше видеото от нас, нека той ще направи аутото все пак. Да, ви е харесало, ако е така, разбравяйте да пръснете лайк бутончето, линчето към неговият канал долу в описанието, да коментирате какво искате да направим следващия път, когато идвам лятото. Или аз мога отида до Лондон, е така за почивката. Не, живея в Лондон, все там. Все там. И тайна. Пощо ще ти кажа? А, добре, да, окей. Okay. Също така да се абонирате за канала и да си включите камбанката. Виж сега, в момент, в момент съм на 53 000 абоната. След това видео, ако не съм на 73 000 абоната, лошо. Слушай, много висока летва, май. Май много висока летва слоихме. Нищо, спазваме летвата. Колкото толкова. Бай-бай.